Здравейте всички, идва решия в Setup Wars 25 и от сега нататък в Setup Wars за първите три места ще има награди, които награди са осигурени от DesktopBG и също така може да спробвате промокод GF19 в DesktopBG за 36% намаление, така че ако не желаете, имате намаления, също така получавате по-големи намаления върху компютрите от другите кодове. И да, от сега вече Setup Wars ще имаме награди, което е невероятно! Цяло доста време си искаше да дам някакви награди на сетъпите, които са на първите места, защото са се постарали адски много. И сега това е възможно бъде на десктоп. И затова, хора, искам да ударите един лайк и да се абонирате и да гледате следващите сетъпи с нетърпение. Така, какви ще са наградите във всеки един Setup Wars, мислим да са различни. И затова след малко ще кажем какви ще са наградите в днешния Setup Wars. Сега е въпроса как да си взема наградата, ако спечеля. Значи, ако спечелите вие и вие сетъпите си от 1 до 3. Първо до трето място, ми пишете в Instagram ghost.front и също така, като ми пишете, ще искам потвърждение, че това е вашия имейл, от който сте ми писали и също така ще искам снимка на вашия сетъп, която снимка не сте ми изпратили. Така че, да, ще гледам всичко да е точно, да няма измама, да няма лъжа, нищо да няма и ще гледаме градите за супер и вие сте доволни, така че нека направо започваме. И така, първо започва с лаптоп, който ни изпрати от BA Gamer HD. Мишката, която използва е Esperanza Fighter, дали съм я прочел правилно. Слушалките са Trust GTX 313. След това столът е Carmen, който си няма идея какво е. И като цяло повече няма какво да се говори и нека видим какво има вътре в компютъра. Вътре в него имаме iPad 8300H, имаме 8 GB RAM и 1050 Ti. Относно екрана, той е около 15 инча, 60 Hz, а лаптопът е на MSI. Бюрото е доста тънко и странно, но предполагам, че е специално за лаптоп. Не съм много сигурен, поне така ми изглежда, защото лаптопа фитва перфектно там. Като цяло билът е потвърден и няма какво повече да се говори по него, все пак това е лаптоп. И да, след това ще разгледаме сетъпа на Ryan. Той използва два монитора. Единият е LG, а за другият нямаме информация. Клавиатурата е Genesis AirHot 420 RGB, headset е Genesis Neon 350, а мишката не я намирам. Мишката не я намирам, но предполагам, че е на Hama, ако не се лъжа. Поне такива съм виждал, че Hama правят. След това отиваме на компютъра. Вътре в него имаме Intel Pentium Gold G5500, GT 1030 видеокарта и 8 GB RAM. Клавиатурата е готина, мелечо дизайн ми харесва. Същото нещо, което е компютърът е слаб, затова пичага не използвай два монитора, защото адски много ще ти товарят компютъра. Аз съм с 1070 Ti, Ryzen 7 и използвам само един монитор, защото включа втори, според мен ще претоваря системата, затова по-хубаво един добър монитор, отколкото два, нали така? Оценявам, че си пръсна много пари по периферия, и като цяло всичко е подредено. След това отиваме на третото място, а третото място печели LED лента, която LED лента според мен ще пасне много хубаво на бюрото. Така, победителят е Just 7 Silver и нека първо започне с мишката, която е Razer Mamba Tournament Edition, headset е HyperX Cloud Alpha, мониторът е Acer 21 инча и също така има клавиатура на Genesis Store 300. Която клавиатура е доста бюджетна и хубава и между другото продавам такава клавиатура, ако някой иска да си купи и има една бройка, може да ми пише на лъса в Instagram, просто ми остана от ревюта и не се ме ползва и да, продава се. След това отиваме на спецификациите вътре в компютъра, където има i3-8100, видеокарта е GTX 1050 и също така имаме 8 GB RAM. Нещо, което ми харесва е бюрото, изглежда доста семпо и готино и има разстояние. Отгоре върху бюрото не е нищо претруфено и е всичко изчистено. Отдолу обаче при кабелите вече е друга история и да, малко ще се радвам да фикнеш кабелите и да сложиш LED лента, която ще ти изпратим, за да я получиш ми пиши на лично съобщение в Instagram. Или на фен страницата, ако нямаш Instagram съответно. След това продължаваме с второто място, което взима C-22 или по-скоро Борис. Печалят каза, че компютърът му е 3 дена, така че чисти да ти е. И между другото нещо, което ти печелиш според мен ще ти пасне много хубаво на кутията, защото кутията е доста готина, която мога да видя и RGB. А ти именно печелиш RGB вентилатор, който може да го инсталираш и да ти свети като коленна ха вътре в компютъра. Така, но стига сме говорили, знаеш как да си получиш наградата, като ми пише в Instagram и нека направо започваме с компютъра. Мишката и пада се на тръст, не е казал какви са, защото и той не знае. След това клавиатурата е Mavro KG1014G с сини свичове, мониторът е Acer 144 Hz, който е 24 инча и спикърите са на Philips, печалят казва, че няма слушалки. Столът е геймърски, в смисъл най-геймърските, Bluewood Mega Gamer Edition е.
Нека отиваме сега вътре в компютъра, в който има Ryzen 5 2600. Също така имаме Vega 56 8 GB и 16 GB RAM. И също така имаме и SSD. Така, това тук искам да го вземете за много добър пример, защото печагата не е дал пари за периферия, а е хвърлил парите си вътре в компютъра и за монитор, което според мен е лично много добра инвестиция. Отколкото си не купиш Razer Routi и също време вътре в компютъра ти да има някаква адски умрела видеокарта или процесор и да върви просто като костенурка. Да, билда ме кефи доста, кутията много ме радва и според мен вентилатор вътре ще ти пасне много хубаво, пиши ми за да си го получиш. Нали, сега стърчат кабели отзад, зад предето, които виждам ги, да, аз ги виждам. И изчисти си бюрото, моля, изчисти го, братле, и си подреди стаята, това е. И така, на първо място имаме един доста сериозен билд с доста сериозни спецификации, обаче нека първо кажем какво печели печагата. То е именно или стойка за слушалки, или държач за мишка, каквото си пожелаеш ти. Пиши ми в Instagram и ще се разберем там. Оп, извинявайте, забравя да кажа кой е победителя, той е именно IMDARK и започваме с мишката, която е Razer Naga Trinity, клавиатурата е Razer Huntsman Elite, слушалките са Razer Kraken Pro. Тук всичко се върти около Razer и падат отново на Razer. Така, вътре в компютъра имаме i9-9900K, видеокарта е VIA GTX 2080, което е вау. И имаме 16 GB RAM. Така, тук имаме периферия на Razer, която е скъпа, обаче виждаме, че и вътре в компютъра имаме скъпи работи, така че тук всичко е простено. Мониторът забравих да кажа, че е на Zowie 144 Hz. Всичко е адски семпо, подредено, има няколко кабели, които кабели са няма как без тях. Кутията е готина, вентилаторите вътре са готини. И нещо, което печелиш, стойката за слушалки или държа за мишка, според мен ще ти пасат много добре. Като гледам ти, пич, нямаш нужда от нищо друго. Така че да, може да ми пише в Instagram да си получиш наградата. И така, това е целият сетъп, хора. Аз да ви е харесал. Ако е така, забравя след по-лайк и да се абонирате. Поред, че гледахте, кажете ми долу в коментарите какви желаете с следващите награди. Отново да благодарим на DesktopBG, които правят възможно те. Отново да благодарим на DesktopBG, които подарят наградите. И да, не забравяйте да се абонирате към мак, за да изпускате новите клипове. Изпращайте вашите сетъпи на dova992maimusco@gmail.com. Линк има долу в описанието и коментарите. And don't forget, stay cool.